Това е проект, който разби телевизионния пазар, който тебе, Сашо, индиректно ти помогна от Канал 3 да дойдеш сега в нова телевизия. Благодаря на теб съм тук, признавам си. Казвал съм ти го и го казвай, така е факта. Какво каза? Бареков направи така, че в българския телевизионен пазар падна монопола. Имаше монопол. Истински медиен монопол в България имаше. И той беше един вид картел между двете големи телевизии. Те имат право на това, те печелят добри пари. TV7 се намеси, разби този пазар. В момента Сашо Диков може да си потърси работа от няколко телевизии. Ти помниш много добре. Беше първият човек, който ме потърси, след като аз имах известно ембарго да се появявам по другите телевизии. Помниш, като директор на Канал 3, ти беше при мен и говорихме за общи проекти. Тогава, благодарение на отношенията между BTV и Нова телевизия и БНТ стана възможно, след моето тръгване оттам, никой да не ме покани в един срок, в който ембаргото падна и аз вече можех да бъда канен. За какво ембарго говориш? След напускането ти от Задай си въпроса. От сам, BTV. какво ти казах. Чакай си. Говоря ти, че имаше медиен монопол в България, преди моето влизане в TV7, който беше разбит. И вече телевизиите не могат да се разбират една с друга, да не взимат един водещ на работа, ако той напусне едната телевизия. Безспорно TV7 да направи оттам почна кашата, привличайки с турби пари. Така се прави. Да привлечем в TV7, ние преговаряхме с тебе, ти знаеш много добре. Ти в един момент дойде и ми каза, и това беше съвсем коректно, нека да го знаят и твоите продуценти. Аз съм изкушен от идеята да работя, защото аз ти бях казал и ти бях обещал работа без цензура, но искам да остана лоялен към моята продуцентска компания Телеман. Тъй като сега трябва да спрем за рекламите. След рекламите се готви за твоето напускане от BTV, защото той е любопитен момент, който трябва да се изразнищи, защото там знаеш, че се вихрят какви ли не слухове. Всъщност, забеляза ли, че скандалите в BTV след моето напускане станаха още по-грандиозни? Не, така е. Но това е друга история. Реклами и втората част.